Това видео е за изключване на бойлера, защото неговото нормално състояние е включено. При нормално състояние тук отгоре на дисплея не пише нищо и има таймерче, часа колко е в момента се показва. И натискаме бутона най-горе в дясно, при което се визуализира менюто. В момента в червено се появява текущото състояние на бойлера, което е включен, маркирано е с червена лента. Това е текущия режим. Под него е ваканция, над него изключен. Стрелките нагоре и надолу можем да навигираме по менюто. Нагоре изключен, надолу е включен. Можем да преместим и на ваканция. Навигацията с стрелките трябва да приключи с натискане на Enter за желания избор. Ето сега в момента натискам Enter. Бойлера се изключва и изписва отгоре съобщение, на което пише изключен. Изключен означава, че бойлерът спира да използва електрическия нагревател. Соларната система продължава да работи. Това е перфектно състояние, в което има силно слънцегреене и температурата, която е в бойлерът, ще бъде постигната единствено от солар. Включен означава, че бойлерът сам, ето даваме стрела надолу, натискаме Enter. Включен означава, че бойлерът сам решава кога да използва солар и кога ток. Това е нормалната ежедневна употреба. Последният избор ваканция е когато няма да бъде използван бойлерът за по-дълго време, повече от един ден. Тогава бойлерът разтоварва излишната топлина от солара през нощта, за да не се повреди колектора от високата температура, но това ще бъде показано в отделно видео. Когато е натиснато най-горното копче и се появи менюто, няма значение дали съм навигирал в някакъв от селекциите. Когато натисна пак най-горния, се излиза от менюто и настройката на бойлера не се променя. По същия начин, когато натисна и оставя за около 3 до 5 секунди, менюто излиза в първоначалния екран. И това е за включване и изключване на бойлера.